Здравейте на всички! Един приятел ме помоли да му направя мюрета за платерина и за кефал. Така че днешното видео ще правим мюрета. Който не знае какво е мюре, това е изкуствена премалка, която се слага в под водата на някой камък или над водораслите, за да привлича кефаловите риби. И така с харпуна ги стрелят по-лесно. Значи, какво направих, принтирах си, това ще ми е едната риба. Така съм я отрязал и ще имам една по-голяма, примерно това като кефалче. Сега ще ги очертая на една дъска и започваме да изрязваме. Работата е същата, както ще направим воблер от дърво, просто ще е по-голям размер. Тези перки ще ги добавя допълнително после, след като оформя всичко. Ще видим как ще ги направим тези две перки. И това започваме да очертавам сега на една дъска и отивам да режем. Ето така съм ги очертал. И сега с банчинга почваме да изрязваме. Къде ще почнем? Ето, изрязах ги. Сега другото вече е ръчна работа. Може би още малко ще си помогна с банцинга тук да ги намаля. Но това няма да го снимам, защото много е трудоемко и много време ще ми отнеме. Ще включа чак когато започна да ги оформям рибите. Гордо пооформих, сега тази машинка ще си помагам и малко макетния нож, да вземам по-малко сдяване, как ще взема така отдолу. После по-малко да имаме да шкурим. Приятели, с големи мъки до това положение го докарах. Сега ще почнем да украсяваме. Какво ще направим? Първо
ще изрежа перката. Ето така слагам. Изрязвам перката, за да мога да и започваме да ще я позиционирам тук и с молива ще очертаем. Да, тук е добре. По същия начин ще направим и с хрилете. Първо ще изрежа големия кръг, ще очертая и после окото. И след това ще започнем да правим люспите, ще ви покажа как. Ето с на 35 градуса съм отрязал едно найлонче. Ето такова. Слагам, ето така. Тук на тая черта съм ги начертал през 4 мм. Ето така слагаме. Само че първо трябва да знам къде са хрилете, нали? Ще ви покажа на примерно на листа най-добре. Ето така в една ос. Са. Правим ето такива черти. Нали, през 4 мм. Ето така. След това обръщаме. Ето. По този начин правим люспите. Вече като съм готов, вече ще продължа с видеото. Ето. Нарисувах го. Сега идва мъчителната част. Резбоването на люспите и оформянето. Аз това няма да възанимавам. Се включа вече като съм готов с цялата риба. Ето, приятели, мъчителното дялкане почти завърши. Ето, като остава съвсем малко да довърша. Ето, по този начин с макетния нож взимам вътрешното ъгълче на люспичката. Аз съм показал вече и в други клипове. Ето така. Играчката е голяма. Но крайният завършък пък е хубав. Ето. Стават си люспичките. Ето, това се получи. Тук съм оставил място и за по-малката перка, която ще монтирам след малко. Сега малко с шкурка ще го ударим и после лакираме. Сега дойде времето да го бойдисам. Тая съм я бойдисал с черна боя. След малко ще разберете що. Това само съм го лакирал. От това нещо мисля да извада кълъп, да си ги правя после. А тук сега ще ви покажа как ще направим люспички. Е, с това ще хром. Ще използваме този китайски буклук.
се опитам по-скоро с него да направя люстра. То е толкова тънко, че просто нямам думи. Като всяко едно китайско нещо, пълен бакук. Е така, сега аерографа ми е тук. Уит. Слагаме малко от хромчето. И трябва да намалим налягането на това на аерографа на 15 PSI. Почваме. Към опашката си. Така, песка качели още малко. Сега ще трябва да го отлипа, да видим дали се е получило. Обаче, дали ще мога да го използваме за другата страна, поне още един път. Е, горе-долу останаха листочките. Аз ще го... Така. Има лек. Малко ще изсъхне сега и повторя и от другата страна. Това вече няма да го използвам това нещо. Просто е простотел. Сега с черно отгоре. Това е това транспарантно жълто. Много леко ще направя тук на бузите малко. Да. Ето.
така на лабузите съвсем леко. Знам дали се вижда добре. Така леко. И сега вече отдолу корема ще го въдисам с... Сега ще видим какъв цвят ще измислим. Бяло ли е нещо такова ще сложим. Сега е с този... Което са перлено, са тенено нещо, е такъв цвят ще сложим. Ще удара коремчето. Сега да пълно тук. Да, да стане, но... Това ще е финала. Мисля, че се получи доста добре. Сега лепим, оставя очичките да залипа. И отгоре лак. Лакиране. Ето, приятели, това се получи след лакирането. Тук сега на слънцето, не знам дали се вижда добре колко лъскава е станала. Мисля, че ще върши работа. Както казах, от този ще извада калъпче. Ако ви е харесало видеото, пръчето нагоре. Може да видите още един път колко добре се получи. Мисля, че ще върши чудесна работа. Довиждане и до нови срещи. Subscribe now.